Кирил, умрял през 444 година, патриарх на Александрия, още тогава е говорил за окончателното решение на еврейския въпрос, което достигна връхната си точка през 20 век. Киприян, Тертулиян, Атанасий, Иероним, Григорий Нисийски, Амброзий, Августин, Юстиниян и много други повече или по-малко са допринасяли за усилването на ненавистта към евреите, която се е пренесла и към цялото духовенство, целият католически клер, през всички времена. Духовенството пък от своя страна се е погрижало тази насъскваща срещу евреите политика да се затвърди в съзнанието на хората. За всичко са били обвинявани евреите и затова е трябвало да бъдат унищожавани по всички възможни начини. Изпълнило се е онова, което Сина на човека е предсказал за своите последователи. Ще ви отлъчат от синагогите, даже настава час, когато всеки, който ви убие, ще мисли, че принася служба на Бога. И това ще направят, защото не са познали нито Отца, нито мен. Но аз ви казах тези неща, че когато дойде часът им, да помните, че съм ви ги казал. Евангелие от Йоан, 16 глава, от 2 до 4 стих. Тези убийци са били убедени, че принасят служба на Бога и на религията си поради това, че са поддържали непокътнато учението за триединството в християнството, което е стояло против монотеистичния юдаизъм. Преследвани са били и такива християни, които са се чувствали свързани с Христос и не са могли да приемат система, която е изцапана с кръв. Дори и уважаваният реформатор Мартин Лутер не е могъл напълно да се освободи от омразата си към евреите, проникнала в тялото и кръвта му по времето, когато е бил монах. Четем. Дори и в последната си проповед на 15 февруари 1546 година Лутер е казал, че лекарите евреи предписват лекарства, от които в последствие човек умира. Гам, Еврейството, страница 64. Тази омраза през вековете е нараствала и обвиненията срещу евреите са ставали все по-остри. За да се извини жестокостта, били са използвани и цитати от Писанието. Необходимо е да се поясни, че това, което Исус говори за невярващите евреи, е различно от това, което говори за вярващите евреи. Имайки предвид това, което тази институция с упоритото преследване на целите си е причинила на евреите, на езичниците и на хората, които са вярвали по някакъв друг начин, би трябвало да си зададе въпроса дали е донасяла спасение на хората или е причинявала едно ужасяващо опустошение. Към всичко това се прибавят и войните, водени в нейн интерес. Тя е преследвала, отчуждавала е имоти, убивала е и по този начин в средновековието е станала собственик на 1/3 от цялата европейска територия. Тя си е присвоявала имоти на живи и на мъртви. Царе и князе не са се осмелявали да й се противопоставят, а са ставали нейни съучастници. Цитат. През 1286 година Рудолф Хабсбургски е заявил, че евреите като хора, както и техните притежания, принадлежат на неговата камара. Хам, Еврейството, страница 84. Папата и епископите непрекъснато са проклинали евреите и това е положило основата на жестоките преследвания от страна на Римско-католическата църква, както на евреите, така и на всички, които са вярвали по друг начин. При последния съд ще стане ясно дали за тези 6 милиона евреи, които са били убити в Европа по времето на така наречения Трети райх, ще отговарят само германците или ще се иска сметка и от римско-католическата религия. Почвата за католиците Хитлер, Химлер и Гьобелсовите йезуити е била подготвена много по-рано. Папата нееднократно е говорил за прозрителността по отношение на делата на Хитлер.
Всеки, който е проявил интерес и е чел за папите и техните деяния, е оставал потресен. Евреите и хората с друга вяра са били нули. Езуитският папа Лъв VIII 1878 до 1903 година е заявил: да бъде проклет всеки, който казва, че Святия Дух не иска да умъртвяваме еретиците. Парис, Тайната история на езуитите, страница 167. От кога Святия Дух е започнал да убива? Според Светото Писание, Святия Дух оживотворява. Но тази институция е провъзгласявала за блудник и за еретик всеки, който не е следвал посоката, която тя е давала, а духовенството си е присвоявало правото да ликвидира такива хора. От тази гледна точка можем да видим позицията, която е заел папа Пий XII по отношение на убийствата на евреите преди и по време на Втората световна война. Еврейската синагога, която е била само на хвърле място от Ватикана, е изгоряла, а папата не е казал и една дума. А в новопостроената синагога сегашния папа е позволил на духовно слепите евреи да го прославят като Месия, когато в негова чест са пяли 150 псалом. При първата си среща с Аврам, Господ му е дал следното обещание: ще те направя голям народ, ще те благословя и ще прославя името ти и ще бъдеш за благословение. Ще благословя онези, които те благославят, а ще прокълна всеки, който те проклина. Битие, 12 глава, 2 и 3 стих. Всеки, който твърди, че вярва в Бог и в Неговото Слово, е длъжен да помни тези думи. Еврейската строга изповед на вяра е един Бог. И именно това е дразнило онези епископи, които са дошли от езичеството. В началото те не са искали да имат нищо общо с евреите, а по-късно вече и с Бога на евреите. Така от еврейската дума Машиях, Месия, е станало гръцкото Христос, помазаник, а от еврейското Йешуа, гръцкото Йесус. Тази формулация на божеството е била напълно чужда както за Бога, така и за израелския народ. Освен това, в Новия Завет няма и намек за някаква вражда към евреите, както се опитват да твърдят някои историци. Изглежда те не са забелязали това, което Господ е казал, че спасението е от евреите. Евангелие от Йоан, 4 глава, 22 стих.